97,3 хити, Радио Гея и твоята хитова колекция. Спираме музиката, продължаваме по сериозните теми. В 10:30 един въпрос към гостите в нашото студио, към Георги Кунчев от Гражданския съвет за развитие. Здравейте и на вас. Здравейте си. Понеже вие бяхте там 2 дни по време на тази сесия, като човек, който наблюдава отстрани, не е част от дебатиращите, част от гласуващите, но все пак наблюдава отстрани, явно интересувайки се от обществения живот в общината. Как ви се сториха дебатите и въобще как ви се стори, дали беше на достатъчно високо ниво дебата, като говорим за нещо толкова важно като бюджет 2016? Дебатите... Нека да започна първо от бюджета и от генезиса на бюджета. Бюджета също е един баланс между приходи и разходи. Аз не съм експерт-икономист, но съм човек от бизнеса и малко или много разбирам част от тия неща. Получаваш ни пари, изразходваш ни пари. Когато те са публични, съответно ти трябва да имаш и някакви приоритети на кое да наложиш повече, защото ясно е, че не стигат. Това за никой не е тайна. Какво да заложиш повече и какво да ограничиш. Дълго време, още от началото, след изборите, като влязоха съветниците на РЗС в Общинския съвет, те предложиха да се направи една ревизия на общината и на общинските дружества, за да се види реално, конкретно с цифри, колко пари влизат в тази община и колко пари излизат, колко пари се харчат. Това е фактически фундамента на бъдещия бюджет. Ти не можеш да правиш един баланс върху нещо, не го знаеш какво е. Хикс, Y с неизвестни стойности. Няма такова нещо. Разбира се, това беше отхвърлено. Нали? Новото ръководство на общината имат мнозинство в Общинския съвет и те приемат каквото си искат. Съответно, дойде време да се предложи бюджета. Предложи се една бутафория, защото наистина този бюджет е една бутафория. Ксерокопирано копие от миналата година, има съмнение, че не и от миналата година, променен с химикалка годината и готово, правиме бюджет. Той беше договорен, този бюджет, то стана ясно, но хубавото е, че поне има вече някакъв разум и в други общински съветници, различни от групата на РЗС, които гласуваха против. Приеха го бюджета, няма да има развитие. Това поне е сигурно. По анализ на наши икономисти, основно на господин Живко Иванов, съвместно с наши икономисти, даже се оказа, че всъщност приходите няма да стигнат за всички разходи. Как ще се оправи новата власт, не е много ясно с това нещо. Но да кажем, ще караме тая година по този начин. Знаете ли, Ваня, това е изключително безотговорно поведение. Защото когато ти вземеш власт в една община, много хора и много съдби зависят от тебе. Това е отговорност. Ти не можеш да процедираш по този начин. Не можеш да имитираш някаква политика и да имитираш някакво управление, когато съдбата на тия хора зависи от теб. Не е редно това и не мисля, че ще свършат нещата добре. Чак прозвуча тъжно и страшно. Към вас, господин Стеноев, иска ми се да ви питам нещо такова. Могат хората да кажат: вие сте като някакви хейтери. Нищо не харесвате, все сте против. Примерно. Така, има една такава прослойка. Казвам го като пример. Какво предлагате обаче вие? Защото ето сега някой може да каже: добре, те критикуват това. Имате ли своите предложения за нещата да се случват по по-добрия начин? И ако имате своите предложения, предложили сте ги на хората, на които трябва, за да може, да речем, този бюджет да ни изглежда така скалпиран, както казва Яна Янева, да речем по-дългокост, да знам, да е по-приятен, да е по-приветлив, да е по-обнадеждаващ. Нашето желание винаги е било още от самото начало да дадем нов старт на общината и да започнем да работим по нов, различен начин, който да доведе до развитие на тази община. Това е било нашето желание още от самото начало. А за да разсеят тези съмнения, ако въобще има такива, тъй като всеки човек, който се интересува от общината и така наблюдава и слуша какво се случва в Общинския съвет и въобще каква е позицията на РЗС в това управление, е наясно, че ние винаги сме имали желание да влеземе в тези постоянни комисии и да работиме в тях, така че да генерираме конкретни предложения, които да водят до растеж и развитие на общината.
Това е така. За да дам конкретен пример, ще кажа следното. На последното заседание на Общинския съвет имаше предложение от наша страна към мнозинството, което реално се държи от общинското ръководство в Общинския съвет на силите, беше следното. Ние предложихме да не се приема тази бюджетна рамка 2015 на този етап, а да се даде малко време, поне седмица-две, за да може съответно конкретните пера да бяха подкрепени с обяснителна записка, от които да е видно защо точно там трябва да бъдат насочени определена сума пари и как те ще се разходват. Това беше наше желание, тъй като то е реално да бъде по този начин. Ние не можем да приемаме нещо на тъмно. Трябва да има яснота, трябва да има стратегия в това как ще бъдат разходвани тези средства. И съвсем нормално е, когато правим подобно предложение, когато в дебатите се е стигнало до извода, че този бюджет не става в тази му форма, в която е представен. Съвсем нормално беше той да бъде изтеглен, да се преработи. Като казвам да се преработи, нямам предвид дългосрочен план, ставаше въпрос за седмица-две, за да може експертите да погледнеха нещата, да се запознаеха, да ги изкоригираха, да прикрепиха обяснителните записки и когато той се предложи на следващото заседание, той да беше подкрепен с аргументация. Това беше нашето желание, вследствие на което ние щяхме да покажем съпричастност към това, че те искат да променят нещата, да се включим с съответните наши експерти и да почнем да работим, предлагайки разумни предложения и съответно да се излизаше с конкретно решение, което да води до развитие. За съжаление, пак това нещо беше отхвърлено от мнозинството общински съветници. Защо, питам аз? Значи от една страна те излизат и твърдят, че ние сме били хейтери, ние не желаем да се включваме в комисии, от друга страна не приемат логиката. Значи, едно е, пак казвам, добри намерения, чисто популистични за пред обществото, друго е когато трябва да говорим конкретно и ясно по същество. Оттам прозира това, че те не желаят нашата група общински съветници да влезе в тези комисии, защото първото, което е, ние няма как да приемем, още от самото начало съм го казал, тази форма, тъй като тя не е водила до нищо добро през всичките тези години и това е доказано. Да, обаче мнозинството вече е сформирано и по всичко личи, че поне в следващите година-две то ще си е непоклатимо. Как предвиждате да стоите в Общински съвет? Как предвиждате още да работите? Ясно е, че нещата, които предлагате, няма да бъдат гласувани. Това може ли по някакъв начин да ви разколебае, по някакъв начин да ви обезвери? Защото тук става въпрос за едни по-малко хора, които предлагат нещо, от другата страна има едни повече хора, които го отхвърлят и обратно. Най-лесно е човек да приеме нещата такива каквито са и да се откаже. Ние сме наясно още от самото начало, когато сме влезнали в Общинския съвет, че няма да ни бъде никак лесно и ако сме били хора с характери, които се отказват, ние нямаше да бъдем там. Така че дума да не става за това, че ние ще се откажем и ще дадеме назад. Такова нещо няма да се случи. Продължаваме напред, продължаваме аргументирано да се борим, продължаваме да работим за развитието на община Сандански. А как ще се случи това? Аз бих могъл да кажа следното. В този Общински съвет аз съм видял и вярвам, че има все пак разумни хора, които имат съответно своите политически убеждения и възгледи различни от нашите, но разума съм убеден, че той ще надделее. И това беше ясно от гласуването на бюджет 2015, тъй като той беше подкрепен не само от съветниците на РЗС, а плюс още двама. Това са Георги Батев и Живко Иванов, които са хора с разум, хора с интелект, които биха могли също да допринесат за това общината да работи. Добре, преди да ви дам така едно заключително изречение, как вие бихте определили община Сандански, какво е чака община Сандански, ако говорим за този бюджет 2016 година? Бих искала да кажа сега на всички, които са на различно мнение, на тези, които са предложили този бюджет 2016 година, на тези, които по някакъв начин изповядват друга идеология или пък имат друга истина. В така чисто журналистически съм задължена да кажа, че всеки, който иска да каже нещо, да опровергае нещо, което казвате вие, да даде своята истина и теза, включително и представители, най-вече представители на общинска администрация, са добре дошли. Нашия ефир е отворен за всички, които искат да дадат своята гледна точка, които се чувстват по някакъв начин, да речем, засегнати. Това го имате по закон, дето се казва.
просто все ми се иска някой да започне да говори и да иска да говори от община, от общинска администрация. Още е рано, чакаме. Сега, кажете ми в заключение, какво, да речем, кой е най-големия губещ? Айде да го кажа така, няма да завършим оптимистично явно, но кой е най-големия губещ от бюджет 2016? От това, което се вижда в проекто бюджет 2016, най-големият губещ, прозиращ от него, това е обществото, жителите на община Сандански. Те са най-големия губещ. Тъй като в този бюджет, пак казвам, нямаше заложени конкретни политики, нямаше заложени приоритети, на които общината ще наблегне, за да може те да се случват. Нямаше такова нещо. Така че потърпевши са гражданите. Аз ще кажа кой губи. Губим ние. Губим защото младите хора напускат Сандански и този темп на напускане ще продължи през 2016, колко и негативно и песимистично да звучи. Това е истина. Знаех си, че няма да завършим оптимистично, но има още време. Едва втория месец на 2016 година все нещо може да се случи от тук до края на годината, което да направи някой разговор доста по-оптимистичен и всички да се чувстваме по-обнадеждени, че нещата вървят добре за нас и за нашите семейства тук на територията на община Сандански. Ще се случи това, което ние самите си направим и което самите ние си изковем. Това ще се случи. Пак казвам, нека да не оставаме с убеждението, че реално нищо не може да се случи. Не е така. Много неща могат да се случат, но те си зависят от нас. От това какво ние ще предложим и от това какво ние ще случим. Като казвам нас, имам предвид всички онези, които живеят на територията на община Сандански. Те са тези, които трябва да диктуват дневния ред на управляващите, а не обратното. Има разделение на властите. Това трябва да е ясно на всички. Общинските съветници са хора, които са вкарани от гражданите на община Сандански там, за да могат да работят за тяхните идеи и интереси. Те диктуват дневния ред, а не изпълнителната власт в лицето на кмет и неговата администрация. Те са лицата, които трябва да се съобразяват с Общинския съвет и с тяхните решения и съответно да ги изпълняват, а не да ги налагат. Така че, пак казвам, всичко си зависи от нас. Всичко зависи, да. Аз пак ще призова накрая хората в сесиите на Общински съвет. Винаги поне това е така, винаги са били публични, отворени и както става ясно от последните сесии, който иска да вземе думата, гражданин, който не е въобще общински съветник, в повечето случаи му е дава, така че хубаво е да, не всички, но който иска, който има какво да каже, който иска нещо да чуе, да е там, за да контролира хем работата на хората, които е избрал като общински съвет, хем работата на общинска администрация. Ами благодаря ви за този разговор. Успешна седмица ви желая и успешен месец, защото сме в началото хем на нов месец, хем на нова седмица и повече добри неща да случваме всички заедно. Всичко добро.